Епизод Наги излезе на 19 юли по кината и сега е време да му направя ревю и да изкажа моето лично мнение за филма. Първо ще поговорим за позитивните му страни, съответно и негативните, а накрая на клипа ще дам моята оценка за него, така че нека да започвам. Епизод Наги е филм по спин-оф мангата на Blue Lock, която също се казва Епизод Наги и проследява действията от обикновената манга и анимето, но от гледната точка на Наги. Студиото, анимиращо филма, е 8-bit, което също анимираше и първи сезон, а сега съответно и втори сезон. Филма е дълъг само час и 30 минути, което води и до един от главните му проблеми, но за това ще поговорим по-късно в видеото. Нека сега да си поговорим за позитивните страни на филма, които изобщо не са много. Главната позитивна черта е саундтрака, който е просто брутален, но както знаем и първи сезон се представи на топ ниво по отношение на своята музика, така че това не трябва да ни очарова чак толкова. Друго позитивно нещо, което мога да отбележа, са озвучителите на героите, които са си свършили работата на много добро ниво. Също имаме и по-добри цветове в повечето сцени, което е плюс, както и аурите на играчите са по-добре анимирани, без да се използва CGI за тях. И последното, което мога да отлича за филма към позитивните страни, е самият факт, че ни се дава възможността да разберем повече за отношението на Наги към футбола, но и към живота като цяло и така съответно да го опознаем повече като личност. Именно с това приключват моите позитиви, които успях да открия в епизод Наги, така че сами можете да си дадете сметката. Сега е време да кажа всичко, което не ми харесва във филма, то повярвайте ми, много е. За негативите ще започна с това, че анимацията през по-голямата част от филма, освен в по-главните моменти, е пълен клук. Да, имаме по-добри цветове, но като цяло е само това. Също продължава и да се използва CGI за мачовете. Не знам защо го правят. Като цяло студиото не разбрали, че CGI, който се използва, не става за нищо. Като цяло не си ли научиха урока от първи сезон? Вместо да го използват, не могат ли да анимират героите по някакъв различен начин или примерно да дадат някой близък кадър на топката? И ако не могат, защо? В смисъл, какво толкова ги мързи да го направят? Или бюджета ли е малък, въпреки че това е аниме филм? Надявам се положението с анимацията на втория сезон да не е както във филма, защото все пак всички ние като фенове на Blue Lock очакваме тази манга, която е с един от най-добрите арт стайлове, да бъде и по-добре анимирана, за да я се насладим максимално. Друго нещо, което ме дразни във филма, е белият и черния фон, който използват прекалено много. Не знам защо ще правят това с фона, когато в самата манга панелите си имат нарисуван фон. Дали просто са прибързали да направят филма в определен срок или е съкратен бюджета им. Просто трябва да бъде нарисуван един фон зад героите, като даже няма да има нужда да бъде анимиран след това. Като най-същественото негативно нещо, което бих определил в този филм, и това нещо, което най-много ме ядоса в самия филм, е развитието на цялата история и самия пейсинг на филма. Епизод Наги е дълъг около час и 30 минути, което е невъобразимо малко за филм като цяло. За да стигнем до първия селекшън във филма ни отнема не повече от 10, максимум 15 минути, а първият матч във филма е дълъг не повече от 2 минути. Като това не е всичко. В първия селекшън матчовете започват след като отбор V вече са вкарали 3-4 гола. Първите 3 мача на отбор V срещу отборите Y, X и W общо са и трите мача до 2 минути, като сметнем, че целият първи селекшън трае 25-30 минути. Само мача срещу отбор Z е показан целия и то с взети сцени от първи сезон, но просто реанимирани по леко променен начин. Освен при последния гол на Исаги, където можем да видим почти изцяло нови сцени. Вторият селекшън обаче пък ме остави просто без думи. Той е събран в 5-минутна компилация с моменти от анимето. Само 5 минути. И не мога да разбера къде показват частта след като Исаги се присъединява към отбора на Рин. Какво става с Наги и отбора му след това? Тази част изобщо я няма. Тя е пропусната и така, без даже да е мигне окото.
Не знам какво става с феновете на Булок, които не са чели мангата за Наги, как ще разберат какво е станало. Ако искаш да гледаш първо филма, ще трябва после да прочетеш и мангата, защото директорите и режисьорите на филма са решили общо взето да не анимират тази част. И аз даже не си обяснявам защо. Тук вече идва края на филма, в който получаваме тизър за мача срещу националите на Япония, който ни показват герои, които дори не са в стартовия състав за мача и които даже все още не сме виждали в игра. За хората, гледащи само анимето, това си е чист спойлер, кой ще играе в матча. И да не говоря за това как в киното изчаках да минат всякакви надписи накрая, за да видя само как Рео си говори с Юкимия, Карасу и Корона. Просто е така. Този час и 30 минути са напълно недостатъчни за филма и според мен можеха да направят всичко подробно до края на първи селекшън на един филм, а съответно втория селекшън да бъде направен изцяло като продължение и втори филм, вместо цялото това сблъскване на историята и толкова бързото развитие. Но както и да е, това си е само моето мнение и сега, както казах в началото на клипа, е време да кажа моята оценка за епизод Наги, която е 5,5 от 10. Това е оценката, която поставям на филма. Не мога да поставя по-висока предвид всичките негативи, които изтъкнах по-рано в клипа. Ако се интересувате повече за Наги, имам видео специално за него в канала, което можете да погледнете. Се радвам да чуя и вашето мнение за епизод Наги долу в коментарите. Това беше всичко от мен и до скоро!